Здравей, България! Мечка с две малки мечета е уловена от камери, само от камери, от друг не, до пловдивското село Марково. Дивите животни са локализирани в зоната около местността Манчова поляна. От кметството на селото предупредиха хората да са внимателни, да избягват разходки и пикници в гората. Предупредиха и друго, напомниха по-скоро, че кафявата мечка е защитен вид и е част от червената книга. Сега, доколко е сериозен проблем, ще разберем от кмета на Марково, Десислава Терзиева, както и от господин Костадин Иванов, който е от ловната дружинка. Добро утро! Добро утро. Кажете... и здравейте! Добре дошли в нашия ефир. Да, мечките са защитени. Хората как да бъдат защитени? И опасна ли е според вас тази мечка, това, че е с малките си, прави ли е по-агресивна? Преди два дни получих сигнал от ловната дружинка на село Марково, че е затекана с фотоклетки, както казахте вие, с фотокапан на, тук в местността Манчова поляна над Марково, мечка с две малки мечета. Според специалистите, в такава конфигурация мечката е малко по-агресивна, но смятам, че колегата, който от ловната дружинка, ще каже малко повече. Друг интересен факт е, че за първи път толкова близо до къщите слиза мечка. Тя е регистрирана около 200 метра от къщите на юг, посока Родопите. 200. Господин Иванов, какво ще правите, след като това е защитено животно? Не може ловната дружинка да се развихри. Какъв съвет давате? От тук нататък ще следим така движението на мечката посредством тези въпросни фотокапани. И своевременно ще уведомяваме кметството на село Марково. Е, може ли да се отблъсква с нещо? Моля? Може ли да се отблъсква с нещо, да е неприятен терен, да се направи така, че да не идва? Предлагат се на пазара спрейове против мечки, които, не дай си Боже, се използват само при пряко нападение. Най-добрият съвет е хората, ако случайно се натъкнат на тази мечка, тъй като тя е с две малки мечета, просто да запазят спокойствие, да няма резки движения, да се отстъпва леко, бавно назад, настрани. Да не я вадат просто от равновесие. А може ли друго да се направи? Може ли да и се оставя храна някъде по-нависоко или по-надалече от хората, така че тя да не слиза надолу при хората, защото тя това прави? Търси храна, нали? Да, не търси компания. Храна, но не е, определено това не е препоръчително да се опитва някой да ги храни. Ние храним достатъчно. Не така от ръка, просто да и се оставя някъде. На друго място, да, по-надалече. Не се прави. Това е дило животно и просто това е против природата му. Да. В момента си учи малките как да оцеляват, как да ловуват. Да. Абсолютно това не е препоръчително. Кажете ни пак накрая и с това да завършим вашия съвет. Казахте, че трябва бавно, с отстъпване назад, т.е. не се обръщаш с гръб. Гледаш ли я в очите или не я гледаш? Много вицове има за мечки, ама аз сериозно ви питам. Какво да правя, ако мечката е на 10 метра или малките? Как да си тръгна без да ме погне? Без резки движения. Така? Това е друго специфично? Основният съвет. И още нещо друго искам да добавя, ако позволите. Да. Тази местност е доста широко известна сред пловдивчани, сред хората от Марково. Това е емблематичната Манчова поляна, където всеки уикенд хората си правят пикници. Нека да ги ограничим, доколкото е възможно, поне докато отмине този момент. Това добре, добре, разбрахме. Това са вашите съвети. Плюс без резки движения. Благодарим ви. Ето и колеги от Пловдив ми пишат, това все едно е на Драгалевци да има мечки. Хората масово толкова си правят популярно за пловдивчани. Да. Много популярно място. Имайте едно на ум. Ние решение не предложихме. Може би спрея за мечки. Само съвети.